Привет, с мен отидох да си взема телефона, за да ви покажа, аз съм обратно с по-старите трикове. Не мога да намеря на пазара тъмно-зелено листни, като кейл, който да е свеж. Затова пък целината буквално на разпродажба. Имам шкаф за целина. А това, което приготвим за вечеря, зеленчуков дресинг от целина, чиквичка, вода, мъничко лимон. Още не съм сложила лимона, накрая ще сложа лимон. И хранилна мая. Защото искам да избегна семената, да го направя по-ниско калоричен. Сега ще ви покажа хладилника. Нашия хладилник е малко смесен. Това е моето рафче. Това намерих. Тази маруля е само. И джинджифиловата ми вода, лимон. Това също е моето шкафче. Целена. Няма време да си я оправя. Краставичка и тиквичка остана. Тиквичка от вчерашния ми пазар, който беше, аз ви го направих снимка за него. Че приятел, кейл, негово производство и моята част. Сега ще видим колко ще издържи. Това е джинджифилова вода с фибрите, която всъщност мога да използвам за дресинга си, воднистия си дресинг. Косово мляко, не е подсладено, но с ванилия. Тази определено ще се използва сега тази вечер. Вивам в кърпа и така ще я сложа в пъчина. И как се случва? Леко блендираната ми салата използвам за основа нещо зеленолистно, каквото имам под ръка. В случая маруля, но бих сложила кел, спанат, ситно нарязано, както го обичате. Зависи от зеленолистното. Ако е примерно кел, изчиствам стъбълцата, нарязвам на ситно листата. Това може и само да се накъса с ръка. Но аз ще го нарежа по-надребно и по този начин се консумира. Или леко блендирам с нещо, с маличко водичка или някакъв воднист зеленчук. Това е основата, зеленолистна, ако искаме да направим една добра салата. Здравословна, нискокалорична и богата на минерали. Винаги може да добавим мазнини. И това е дресинга, в случая е воднисти зеленчуци, богати на вода и фибри. Ще използвам, може да сложа дори и плод, но ние не обичаме да правим сладки салати. Салатата, тъй като консумираме плодове така, през деня. Сега може да се комбинира плод с целина или плод с маруля, за да могат да се минимизира от... да се добавят фибри към захарта, към плодовата захар. Зеленчуковия дресинг е винаги богат на вода, на фибри, за да го направя по-засищащо. Вече мазнини винаги могат да се добавят, но ако искате диетата ви да бъде малко по-ниско мазнена, не дейте да блендирате мазнините към дресинга. Добавяйте ги в последствие, разделите ги. Може така лекичко да поръсите с тиквено семе, с чоколад, с сусам, каквото имате под ръка. Ленино семе, лъжичка. Аз ще вкуса с хранителна мая. Така се забърква една салата. Нискокалорична салата. Дори да не правите, да не минете през процеса да блендирате целината и тиквичката, само да направите хранителна мая с лимон, само по себе си е достатъчно добър дресинг, който ще овкуси зеленолистните. Интересно за чашки, поставки за чашки. Идентифицирай. Пебъл са мъжки камъчки. Това се отварят така. Вижте. Аз не знаех, че те имат различни. Да. Шелфен, шелфеш. Това е за милички. Аз съм... Аз намерих такава. Я да видим части какво е точно. Колумбиан ground squirrel. Катерица е всъщност, не ground hog. Ground squirrel. И ни това. Не, това беше спух, което опаше. Това се е. Да, но идвам да видя. Виж, това са добри. Тъмен шоколад от острова. Какво оригинално, пак и паш. Тето си харесва пак обички. Аз искам нещо да следи от мечки. Органична косметика. Не знам. Майма. Карти. Всичко е натурално неща. А, много типично за острова. А виж, това е тази хартия за опаковане на храна, която е от Овасък. Бокална фирма.
с свещи от соя. Балсам също. Well watching. Светят лампичките. Mechki, bats, red-breasted nuthatch. Very nice. Моите хора си разказват детективски истории. Внимание! Ако сте стъпали на нещо, отнема 10 години, за да се възстанови.
може пътуват там през камъни, тук трябва да продължим. Напред по трела, за да направим първо пълно обиколка и да видим другия залив. А тук е и Хуан де Фука трел, който е два дни в гората. Определено на човек тук може да му се развинти въображението. Магическа гора. Тук вече трябва да спрем. Две възрастни жени и млади момичета. С раници на гърба.